В това видео ще видите. Значи мастър е така дивизия, че като я дигнеш, си кажеш, вече съм успял в живота, нали? Обаче се сещаш, че той е в лига, всъщност изобщо не си успял с нищо. Minions have spawned. Clean kill. Spirits follow wherever I go. You have slain an enemy. Буквално съм си най-добрия, да. Между другото, не докато се ебаваме тук. Те се набутат. An ally has been slain. Просто не мога да ги износя повече от той. Truth is a dog. Успок. Destroyed an inhibitor. Your team has destroyed a turret. Destroyed a turret. An enemy has been slain. Мана. Какво им правим? Truth is a dog. Ехе. Году. Между другото. Не мога шума. Този хил беше малко излишен. Аз нямам мана, имам 3000 голд, ние ги гаврим.
Не, просто ги пръснах тая игра, човек. Просто ги прибих много тежко. Стигнах ли мастера? Това ли беше? Постигнах ли успех в живота? Искам да видя сега ще даде ли Double LP. Ами това беше, приятели. Това беше от тая поредица всичко. Постигнахме успех в живота. Всъщност то, нали ви казах вчера. Значи мастър е така дивизия, че като я дигнеш, си кажеш, вече съм успял в живота, нали, обаче се сещаш, че той е в лига, всъщност изобщо не си успял с нищо. Но да, както казах, важното е, че сме мастър. И беше.